Здравейте, дами и господа, аз съм Pepsi Hex, с мен е Level Brother и днес играем мъта и ще направим офроуд състезание с монстерите. Та, както виждате, не знаете още пистата, но ще я опознаете, докато ние се лигавим и караме като пълни идиоти. Та, така, почваме ли? Добре, 3, 2, 1, старт! Както виждате, и двамата сме с монстери, за да е честно. Значи, може моят монстър да изглежда малко по-тунингован и по-апгрейднат от неговия, но ще видим на пистата дали е така, защото все пак това няма голямо значение. Да, и аз, както винаги, не мога да заобиколя тази дупка и директно вътре в дупките, което ме забавя и то доста. Сега тук в някаква канавка се набутах. Така, както виждате, опитвам се да съм възможно най-бърз. Сега съм малко тук да намаля, че направо в реката ще литна. Така. Тук преди направо гарантирам ти, че шех да литна. Добре, аз съм почти вече на финиша. Та, ако се питате на кой са тези монстери, единият е мой, другият е на Level Brother и той се спуска, обаче не можа да финишира на първо място. Тум-тум. Ти, ако си за бързина. Обаче тук с обикновен джип не мога минеш, защото ще изгасне. Как предишната ти джипка, как изгасна, бе, умен? Добре, аре, ще се състезавам с обикновени джипове. Добре, аре, аз ще се състезавам с богати. Не, бе, аз се състезавам с тази. Пашо, на баш, че ще късам. Плас! Та офродърка, бе, че само да сменим гумите. Капейнт. Та така мисля да им сложа един цвят на фаровете, е такъв. Ами аз нали след това ще правя. И то на черен път, нали? Да, просто бате епик. Добре, не беше нужно да ме задимяваш. Това е офроуд кола, дами и господа. Вече ще направим тази машина. Ето. Аре, идвай. Аз съм с офроуд джип. Що ще кажеш? Опа. Нещо много поднася. Само че трябва да си сложа дъпа. Обаче става, ако се засиля, сигурно ще лита в някоя канавка. Това е мраза на зондите, че много поднасят. Добре, защо като е с офроуд гуми, па поднася. Но просто не е реално. Та, ако някой не знае каква е тази кола, Зонда Пагани. Моделът е Зонда, колата е Пагани. Има много Паганита, така че туф. Направо тук газ. Кога ли? Защо така поднася? Пагани, Зонда. Или Зонда Пагани. Ти не трябва да поднасяш. Трябва си машина, трябва си скорост. Ако се питате какво е белото нещо по екрана ми, това е сняг. Значи пълна тъпня са измислили от сървъра, защото това яко ме дразни и не мога да карам за него. Така, къде си? Чакай малко да се върна. Айде.
Бъди готов за разгром с зонда, пагани. 2. Бате, аз поднасям като не знам аз какво. Това е да си спагани на офроуд състезание. Туп. Хайде бе, пагани смотан. Майко, чик. Пази тупката. Окачването ме спаси, бате. Нема. Аз съм тъп. Туп. Зонда пагани на офроуд къса някаква си там джипка. Казах ти, нема ме късаш. Ама ти никога не си ме късал. Дори на драг рейсовете ме късаш само понекога. Оп. Добре, това вече тук съм на финала. И с стил. Не, взех финиша. Да, взех го. Ма паганито закъса. Трябва да пропадне задната част, за да го задвижа. Чак. Аз летя. Епик, бате. Не го взе първи, аз бех преди тебе тука. Клепар. Финиша е водата. Не, водата е финиша. Аз си взимам монстър, пъти се оправи. Добре, аре, чакам те на такова на друго състезание. Добре, аз те чакам на червения мост. Това ще е от днес за нас. От днеска. Не се знае кога ще снимаме пак клип, така че това е за сега и